Coraima Torres. Osvaldo Rios. I Henry Soto. Serijni je film Cassandra. По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Hechiceros enturbian el destino. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava. Regisseur Grazio D'Angelo, 10 episod. Детето е мъртво. Мъртво? И то ли? Да, вече няма от какво да се плашим, нито да се безпокоим. Това, което направихме, остана в миналото, Матиас, и няма да има последствия, защото тя не съществува, тя е мъртва. Глинка, може ли да ме придружиш до едно място? Боя се да отида сама, а трябва да отида. Ще те придържа с удоволствие. Благодаря, ела. Чакаш ли ме, принце мой? Да. Чаках те. Краката ми треперят. Така ли? Да. Сигурно е от изкачването. Да. Ела, седни тук. Така. По-добре ли си? Да. Радвам се. Чувствам се като на небето, принце. Нещо повече. Струва ми се, че мога да докосна звездите. Ако можех, щях да окича косите ти със звезди. Макар, че не е нужно, защото те светят в очите ти. Говориш много хубаво. Ако говориш така на всички, сигурно куп момичета са влюбени в теб. Не. Признавам, че не съм свикнал да говоря хубави неща на жените. А защо ги казваш на мен? Ти си различна. Ти си като момиченце и в същото време притежаваш безкрайна мъдрост. В невинното си желание да се харесаш на другите. Харесва ми да съм хубава. От малка са ме учили, че трябва да си слагам много неща. Много украшения. Още не можех да вървя, а баба Доринда ми слагаше гривни, обеци и гердани. Така ли? Да. Всички циганки се обличат така, шарено и с много накити. Стоят ти чудесно, отиват ти. Честно казано, не мога да си те представя облечена по друг начин. Аз също не мога да се приема облечена като госпожица. Кажи ми, какво те накара да дойдеш тук тази вечер? Баба не заспа веднага и реших, че съм закъсняла. Че си минал и не съм те видяла. Не минах да те взема. Защо? Не знам. Помислих си,
че не бива, че мога да ти създам проблеми. Но каза, че си ме чакал. Така е. Може би, без да искам, несъзнателно те чаках. Знаеш ли, бях в едно заведение с приятели и изведнъж се почувствах неспокоен. Започнах да гледам часовника и изпитах желание да изляза. Качих се в колата и докато разбера, вече бях тук, на това място. Какво си помисли, когато дойде и видя, че ме няма? Честно казано, не мислех, че ще дойдеш. Как успя да стигнеш до тук? Разстоянието е доста голямо. Циганите са издръжливи, принце. Свикнали сме да вървим пеша. Аз вече се готвех да си тръгна. Това място ми харесва много. Градът лежи долу, заспал. Толкова е тихо, а отгоре блестят звездите. Красиво е. Студено ли ти? Ча. Да? Какво каза? Да. Не, принце, не сваляй филипичето, ще се разболееш. Няма проблем, аз съм свикнал да се катерия по планините. Какво каза? Не те разбрах, какво? Филипичи. Филипичи. Какво означава това? Яке. Не познаваш ли езика на циганите? Не, признавам, че не разбирам нищо. Ще те науча. Така ли? За да можеш да говориш с мен, искаш ли? Да. Добре. Започваме. Небе. Тарпе. Тарпе. Слънце. Кам. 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 Планина. Бар. Очи. Клайс. Сърце. Калучин. Уста. Мой. Нел. Не. Бих искал да е Ча. Касандра! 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 Аз съм Ранду. Кажи на Касандра да излезе. Искам да говоря с нея. Или тя ще излезе, или влизам аз. Не ми се тръгва. Късно е. Скоро ще започне да се зазорява. Студено ти е, нали? Не. Мога да поделя якето с теб, така няма да настинеш. Спокойно, спокойно, не се тревожи. Загърни се. Загърни се ти. Каква е тази музика? Цигулката на Глинка. Глинка? Един приятел. Помолих го да ме придружи, защото ме беше страх да се кача сама в планината. Губе търпение, бабо! Касандра не чули, че казах да излезе. Няма я. Не е тук. Какво да правя? Какво да му кажа? Ако разбере, че е избягала, може да... Казват, че светът върви напред, че земята се върти и за това времето минава.
Кой те научи на тези неща? Симон. Аз му казвам татко. Той е вентролог в цирка. Има дървена кукла и я кара да говори с мен, когато искам. Той ми показа мъдростта на книгите и той ме научи да чета и пиша. Но никой не може да спре времето. Ако аз можех да го направя, щях да го спра сега. Виж. Виж долината, там далеч. Виждат се светлините, града, с къщите и улиците. Иска ми се да имам такава къща. С много светлини, с големи мебели, с покривки на леглата и с красива градина. Това ли е всичко, което искаш? Не. Бих искала да не водя такъв живот. Да не скитам от град на град. Да остана някъде завинаги. Ако не излезе, влизам аз. Защо излизаш ти? И към нея. Тя спи. Толкова дълбоко ли спи, че не чува, че я викам? Твоите викове сигурно са събудили целия лагер, Рандо. Защо Касандра не излиза? Щом чува, че я викам? Сега ли е моментът един мъж да вика една жена? Кой си ти, че да смущаваш съня на Касандра? Чар. Аз съм чар. Може да си чар. Но дъщерята на моята дъщеря е принцеса. Не спираш да повтаряш, че е принцеса, макар да знаеш, че кръвта ѝ е смесена. Лъжа! Кръвта ѝ е по-чиста от твоята и моята. Гневът те заслепява. Аз се обичам, защото е красива. Защото е най-изящното цвете в племето. Но знам, че кръвта ѝ не е чиста. Нека ръката ми да изсъхне, трупът ми да бъде осквернен, тялото ми да не намери покой на земята, а душата ми да гори фада, ако не казвам истината. Кръвта на Касандра е чиста, не е смесена. И доказателството е, че тя не донесе нещастие на нашите хора. Какво говориш? Пусни ме, чар! Какво говориш? Трябва да ми обясниш. Юмрукът ти е железен. Тормозиш една бедна старица. Ти и аз трябва да обсъдим много неща. Да. Трябва да говорим. Неизбежно е. Виждам го. Писано е да стане така. Кога? Друг път. Изморена съм. Остави ме да си легна. Няма ли да я накараш да излезе? Не. Аз я пазя. Не само тялото и невинността й, а и достоинството й. Покани някоя друга да стане от леглото си на разсъмване, за да говори с теб. Рускинята или Арица. Касандра не. Добре, бабо. Радвам се, че пазиш така за мен. Чичипе! Пресвета Дево, къде ли е? И с кого? Няма значение какво искам. Така е писано. Това е съдбата. Това е съдбата на циганите. Да скитат винаги. Скитница. Това си ти. Скитница.
Да. Понякога баба ме нарича така. Това е хубава дума. Да. Хубава е, принце мой. Но е тъжна. Казваш с Богом на всичко, което срещаш по пътя. Можеш ли да се откажеш от този живот? Да се разбунтуваш срещу всичко това? Не. Аз съм циганка. И това е съдбата ми. Нещата са такива, каквито трябва да бъдат. Не можеш ли да им се противопоставиш? Не. Остабе да ме пази. Всички нещастия ще се струпат върху мен. Не, не. Това са суеверия, фатализмът на твоята раса. Не, принце мой. Аз съм циганка и това е съдбата ми. Така ми е писано. Ако се опитам да избягам, Мерипе е смъртта, ще ме застигне. Това, което е станало с майка ми, ще се случи и с мен. Бенге отнема душата на жена, която предава традициите на народа си. И тя е проколната. Всички нещастия ще паднат върху нея и върху близките й. А аз не искам да стане така, принце. Глинка престана да свири. Късно е, трябва да се връщам в лагера. Ела, ще ви закарам. Не, принце мой. Ти ще си тръгнеш с колата си. Аз ще потърся Глинка и ще си тръгна с него. Тръгвам. Внимавай! Къде беше? На кое дяволско място беше досега? Отговаряй! Бабо, на никакво дяволско място. Не говори така. Ще говоря както искам. Проклет да е късмета ми. Изчезваш посред нощ, кой знае къде, а аз трябва да търпя гнева на Ранду. Дойде да те търси. Искаше да излезеш, а аз не знаех какво да му кажа, за да го успокоя. Какво искаш от мен? Това няма значение. Трябва да обсъдим по-важни неща. Кръвта ми се смрази, когато видях, че леглото ти е празно. Не те ли е срам? Какво правиш? Защо лъжеш баба си? Бабо, аз не те лъжа, не се подигравам с теб. Почувствах, че нещо ме вика и излязох. Нещо? Или някой? Само да науча, че вършиш нещо непочтено. Не ми викай, бабо. Не вдигай ръка срещу мен, няма да ти го простя. Ще ти кажа друг път, друг ден. Сега ме остави на мира, защото в сърцето ми бушува буря. Трябва да почакам да се успокои, за да видя какво е станало и какво си отишло завинаги. Завинаги. Ранду, разбра ли, че ме няма? Не. Не разбра. Старата глупачка, която лъжеш, с която нищо не споделяш, успя да скрие, за да спаси неблагодарната си внучка от гнева му. Бабо! Бабо! Ела, ела, легни! Легни! Почини си. Почини си и ме остави да си помечтая.
Никога ли не са те целували? Не, никога. Никой? Не можеш ли да се откажеш от този живот? Да се разбунтуваш? Не можеш ли да избягаш от всичко това? Светата Дева да ме пази. Аз съм циганка. И преди 2 години се заклех, че ще стана съпруга на Чар. Само той може да целува устните ми. Само той. Но друг мъж докосна устните ми със своите. Първата ми целувка. Дали Рандо би ме целунал така? Не. Знам, че не. С тази нежност, така както ме целуна той, не би ме целунал никой. Няма значение. Каквото и да стане, аз се радвам, че той ме целуна за първи път. Все още го усещам, устните ме горят. Струва ми се, че всички ще разберат. Вече знам. Знам какво е любовна целувка. Моята първа любовна целувка. Вече знам. Марселино, хайде да репетираме, защото денят отминава. Как започва сцената? Чакай да си сложа очилата, защото не виждам нищо. Сляп съм. Да, тук е. Аз ви питам. Николасон! Искам да знам докъде се простират познанията ти. Кажи ми! Знам! Да видим! Кажи ми! Какво е водата? Водата? Да, водата! Водата е безцветна течност, която става черна, щом потопя ръцете си в нея. Николасон, нима! Ръцете ти са мръсни! Какво ще кажеш? Ако аз дойда тук с мръсни ръце... Не, няма да кажа нищо. Защо? Защото има дами. Дон Марселино, аз мисля, че трябва да махнем тази част, защото не ви ли се струва малко скучна? Да. Добре, махни я. Задраска я. Добре. Така. Да продължаваме. Да. Хайде. Николасин, кое е по-важно? Луната или слънцето? Слънцето! Не. Луната е по-важна. И защо мислиш, че луната е по-важна от слънцето?
Защото луната свети вечер, когато е тъмно, а слънцето грее денем, когато е светло. Слушай, слушай, Николасон, да видим дали разбираш от сервиране. Къде трябва да сложим една торта? Една торта? Да. В устата! Хайде, Николасин, сега ти ми кажи какво е това, което прави 99 пом, 99 пом, 99 пом. Какво е? Не знам. Ти ми кажи какво прави 99 пум, 99 пум, 99 пум. Стоножка с бастун. 99 пом, 99 пом, 99 пом. Твой ред е 99 пом. Добре. Чуй, Николасон. Чуй. Да видим дали ще познаеш. Така, онзи ден у нас спря тока. Познай къде бях аз. Познай де, къде бях аз тогава. Лесно е, много е лесно. Познай де. Що ме е спрял тока, ти си бил в тъмното. Добре, Николасон, позна. Слушай. Познай. Да, познай какво имам в джоба. Къде? Тук? Да. Тук. Имаше яйце, но сега има омлет. Добре. Сега трябва да го научим. Ще си легна и ще го преговоря. Да, не се безпокойте, до Марселино. Защо ме гледаш така, Николасин? Чули новите шеги? Да, първите, после се разсеях. Защо? За какво се замисли? Какво ти е днес? Нищо, защо? Не знам. Изглеждаш различна. Защо, личи ли ми? Нима има нещо, което трябва да ти личи. Не, не. Днес съм много отнесена. Касандра, хайде да повторим бавния танц. Казах на момчетата от оркестъра. Добре, да вървим. До скоро, Касандра. Чао. Чао. Казах не. Игнасио, ти ми обеща, че ще отидем днес. Не съм ти обещал нищо. Казах само, че ще те заведа някоя вечер. И защо не тази вечер, Игнасио? Стига! Циркът ще си замине, няма да ме заведеш. Казах ти, че няма да си замине, ще остане доста време. Спокойно. Трябва да ми кажеш кога, защото винаги ще ми отказваш. Игнасио, всичките ми приятелки са ходили, а аз не. Отговори ми сега, веднага. Добре, добре, да. Ще отидем утре, утре. Честно? Честно. Не искам да ме зарежеш заради някой друг ангажимент, защото ще плача. Твоите сълзи са ми много ясни. Това е единственият начин да ми огаждате. Предполагам, че винаги ти помагат да постигнеш своето, нали? Знаеш ли, когато бях малък, правех същото и имах успех. Леле Арминия те е глезила много. Знам го. И сега продължава да го прави. И не само тя. Нали така, Игнасио? Чебелита, аз съм късметлия. Виж кой е. Защо караш мен? Прислужницата ще отвори. И не казвай, че съм комплексан. Не съм казал нищо, скъпа Чебелита. Между другото, откъде знаеш тази дума? Хема ми я каза и аз я запомних. Трябва да вложиш повече страст в танца. Разкрий душата. Сърцето си. Кажи, какви знаци ми правеше? Не те разбрах. Глинка, с нощи, когато се прибрах, баба беше будна. Попита ме къде съм била, къде съм ходила.
Беше бясна. Какво ѝ каза? Нищо. Не ѝ казах, но трябва да го направя. Длъжна съм. Ти си влюбена в този мъж, нали? Не знам, Глинка. Странно е. Изпитвам нежност, която ме изгаря. Чувство, което ме прави щастлива. И в същото време ме наранява. Когато съм с него, искам да избягам. Когато съм сама, искам да го срещна. Дали не губя разсъдъка си? Не, не, влюбена си. Не, аз не мога да се влюбя в този мъж. Не мога, не бива, знаеш го. Тогава не дей. Да, лесно ти е да го кажеш. Ако можех да кажа на сърцето си, че не може, че не бива да обича, че не бива. Каза му го, но то не ме слуша. Повтаря само, обичам, обичам. Искаш ли едно питие? Не, не, дойдох да взема Луис Давид. Разбрахме се да обядваме заедно и да поговорим за терените, които продавам. Искам да го убедя да ги купи. Да, много съжалявам, но Луис Давид замина. Как? Окончателно ли? Да, получи един факс и тази сутрин трябваше да замине. Но защо е тръгнал така, без да се сбогува? Кога ще се върне? Не бих могъл да ти кажа, Ектор. Луис Давид е непредсказуем. Каква прекрасна изненада! Не, Офелия, не е изненада. Не преувеличавай. Вярно е, че ни посещавате често, но вие сте единствената, която идва в дома ни. А приятелките на Лилия Роса не я ли посещават? Хората бягат от тъгата. Виж, бях в църквата, а после реших да купя подарък на Лилия Роса. Ще й го дам. Здравей, скъпа. Здравейте. Как си, миличка? Красива, както винаги. Виж, купих ти плодове. Благодаря, госпожица Хема. Не, няма защо. Ще пиете ли нещо? Не, не, Офелия, благодаря, не се безпокой. Между другото, на улицата видях цирка, хората от цирка. Така ли? Да, свираха и танцуваха. Аз също ги видях. Така ли? Да. На парада спряха точно пред моя прозорец. Нима? Да, едно момиче танцуваше. Имаше и клоуни. Наистина. Единият раздаваше цветни балони на децата. Аз исках да го повикам, за да й даде, но тя не пожела. Отказа. Мисля, че си остана с желанието да получи шарен балон. Опитах се да я убедя, но не, не пожела. Когато аз бях млада, обожавах да ходя на цирк. Ние ще отидем утре. Да, утре. Лилия Роса, искаш ли да минем да те вземем? Бихме могли. Да, бихме могли да те заведем. Знаеш ли защо? Алфонсо е запазил ложа, но той и Ерминия няма да дойдат. Не, госпожица Хема. Благодаря ви, но не. Какво глупаво момиче, скъпа. В цирка е толкова забавно, повярвай ми. Да, разбира се. Аз си спомням светлините, акробатите, клоуните, онези красиви, блестящи костюми. Само да ги видиш, скъпа. Слоновете, лъвовете, тигрите, маймоните. Толкова е вълнуващо. Не знам защо, но обожавам цирка. Нали? Аз искам да видя само клоуна. Ози, който раздаваше балоните. С тъжното лице. Децата се смееха толкова с него. Мисля, че и аз ще се смея. Да ти помогна ли? Добре. Цял ден ме избягваш, принцесо. Нищо ли няма да ми кажеш? Не, бабо, не е така. Цял ден танцувах и репетирах номера си.
Глинка, ще свири нова мелодия и трябваше да я науча. Дано да можеш да танцуваш добре след толкова репетиции. Надявам се. И аз се надявам тази врата да не се отвори, когато сънят ме надвие. Или ще трябва да будувам и да те пазя, а? Извинявай, бабо. Ще взема обеците. Мисля, че чувам музиката на номера на акробатите. Приключват. Моя ред е. Мир на теб, сестро. И на теб. Цял ден не излезе от караваната. Какво ти е? Болна ли си? Почивах си, Чар. Ти сам каза, че вече съм стара. Тя сега танцува. Можем да поговорим, ако желаеш. Може да поговорим. Влез. Добре, говори. Слушам те. Казвай. Трудно ми е да започна. Искам да знам... защо се боиш Касандра да отиде в града? И защо настояваше да не идваме тук? Това искам да знам. Какво има? Не исках да се връщам на това място. Съпротивлявах се, да. Но съдбата накара собственикът да реши да дойдем в този град. Но какво те притеснява? Някой лош спомен ли? Да. Тук почина дъщеря ми. И нейната дъщеря. Дъщерята на дъщеря ти. Тук почина също и момичето с тъжните очи. Кое беше то? Истинската майка на Касандра. Миналото остава непокътнато, когато тежи на съвестта ни. Изповедта е другото лице на страха и на егоизма. Гледахте 10-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Асе Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сръчеджиев Съра. Преводач Силвия Илиева. Тон режисьор Венцислав Станков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Касандра.
hechiceros, en todo viene el destino. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava.